ранните години, кога хората са били. Айде, казвай си. Тук сме на щанда на Бързия, на фестивала на местните храни, обичаи и занаяти на Мик Берковица Годеч. Каква е тази бурения? Ние сме правили няколко пъти кулинарни празници с бурани и разни други, но от други краища на България навсякъде е абсолютно различна. Това бурения от село Бързия. Стара манджа, селска. Пролета се бере щавляк, ние му казваме. Да. Лапът иначе, киселец и се разварват стари чушки сухи. Да. Изпръжва се лук, стар лук се пръжи, изпръжват се и чушките, като ги свариме, ги обелваме и ги изпръжваме, след което ставаме щавляка и кисляка, пържиме и накрая яйца за разкош. Кой колко обича. Няма да забравим, в Монтана правихме един кулинарен фестивал. Там от едно село наблизо също правят подобно, но не го кръщават бурения, те го кръщават по друг начин, как им беше. Има имена комбус. Така, да, подобно, но при вас е си яйца за разкош. Да, с яйца. Люта чушка може да си правиш, кой обича домашно сиреце. И благаракийка на дядо. И така. Супер. Зимата, кой си е съживил екстра. Скоро си говорихме с един шеф готвач, той е една от големите вериги такива ресторанти, за той е от Бързия и каза, че там правят всяка година помага за събор. Той вика, такава кухня в Бързия никъде другаде няма. Наистина така. Пълнено агне с ориз и другията. На две. Никъде се не прави. Има ли още пещи, къде да ги слагате цели? Подворовете си имате пещи. Има си подворовете, има си стара печка на дърва имам и това съм го готвила на стара печка и косен Боп в гърне. Супер. Така. Блага баница от Сватбарска блага баница, некога на сватбите задължително се правеше такава блага баница. Да им е благо на честната мома. Да. А ти тренираш за учителя да правиш това? 45 години микса на блага баница. То блага баница има, дано и булки да има такива. Има, да. Блага булки. И така. Ако се живаше, направим и на улучката блага баница.